Бившият здравен министър Десислава Атанасова, която в 43-тото Народно събрание ще представлява Монтана, е с най-големи шансове да получи пост в евентуалното правителство, излъчено от новия парламент. Това смята 296 или 27,1 на 100 от участвалите в допитването на Русенюс, кой от 13-те депутати русенци може да влезе в състава на новото правителство. Общо на зададения въпрос отговарят 1092 души. На второ място са 148 гласа участниците поставят шансовете на водача на русенската листа на ГЕРБ Пламен Нунев. 126 души са на мнение, че пост в изпълнителната власт ще получи избраният с листата на коалиция Патриотичен фронт местен лидер на ВМРО Искрен Веселинов. Само 4 гласа по-малко от него в допитването получава водачът на русенската листа на БСП Лява България професор Христо Белоев. Той обаче заяви, че се отказва от депутатския мандат и най-вероятно до края на седмицата мястото му в парламента ще бъде заето от Добрин Данев. Под 100 гласа имат Красимир Каракачанов от Патриотичния фронт, Ферихан Ахмедова от ДПС, Румен Христов от Реформаторския блок, Свилен Иванов и Светлана Ангелова от ГЕРБ, доцент Любомир Владимиров и Десислав Чуколов от Атака и Георги Недев от България без цензура.